парички. Е така, монетки тук на китката, на другата ръчичка. И искам още да попитам, това само наш български празник е? А другите народи не го празнуват, така ли? Сега, така. Това са много въпроси. Да, ма няма отговори. И на тях ще отговорим и аз, и децата. Да. Когато дойде баба Марта и ни попита. Да, тя ще ни попита, обаче ние знаем ли да отговаряме? Сигурно сме се подготвили. Вие подготвите ли се? Да! И знаете песнички? Да! И стихчета? Да! Обичате ли да играете? Да! Предполагам, че баба Марта ще бъде доволна. Обаче да не забравя. Да? Дойде баба Марта, за да върже мартеници на ръката. Я да видим, учат ли децата. Те казаха, учат и стихчета, и песнички, и гаданки. Момичета танцуват и играят. Но да видим дали могат да смятат. Сега ще си направим една смешна приказчица, като видим първо обаче. Най-големите кои бяха? Най-големите бяха група Теменушка, нали? Да! Има ли в група Теменушка, всички моля спокойно, които името им да започва с буквата А? Атанас, Анатолий. С Б има ли? Не. С В? Абе, Г? дайте две момченца и тези две... Червената блузка и сивата, заповядайте. Ей, той е тук с зеленото, ела, ти си голям и хубав. И сега три момиченца да се изберем, обаче кои да са... От големичките, после от малко. Ето едно детенце, ти ръчичка, заповядай, и ти Рожбо, и ти. После другите игри ще играят другите. Сега! Три момиченца. Алекс, твоите измени. Заповядайте. Три. Така.